имате на атрапутските организатори на младежка среща фестивал Белозем. Добре дошли пак тази година Белозем. Ще помолим от Зелко да каже няколко думи. После ще има възможност за изповед. И също ще пеем песни. Нека това да бъде нашата молитва, нашето влизане, добро влизане в среща. И колкото повече пеем, че в църквата има голямо его, толкова по-малко ще се чува кой какви грехове ще казва там. Да се помолим в началото. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Отче наш, който си на небесата, да се свети името Ти, да дойде царството Ти, да бъде волята Ти, както на небето, така и на земята. Дай ни днес насъщния ни хляб и прости ни дълговете, както и ние обещаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави ни от злото. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Уважаеми зрители, включваме се от село Белозем, католическа църква Свети Франциск. Няколко дни преди Коледа тук се проведе мероприятие, свързано с християнския младежки фестивал, който беше през това лято в Белозем. Събитието се казва «Радвайте се». Организатори са отец Марчин и отец Ярослав, а домакин е отец Елко. Здравейте, отец Марчин! Здравейте, хвален Исус! Хвален да бъде! Няколко дни преди Коледа организирахте събитие, което се казва «Радвайте се» и е в духа на фестивала на Белозем. Защо решихте да направите «Автер Белозем»? Правим такава среща заради това, че не само през лятото искаме да имаме връзка с младежи, обаче и също по това специално време, предколедно време, адвент, правихме такава среща миналата година и отзвук беше добър и също сега, не в София, но в Белозем правим такова събитие. Така искате, освен да поддържате връзка с младежите, за да се видите отново в тези така студени дни и да се стоплите, да пренесем наистина хубавото лято на хубавото лятно време по време на фестивала. Всички си го спомняме с много радост и се надяваме отново да го преживеем. Предстои също така и срещата, международната младежка християнска среща в Краков. Подготовката тече от сега. Тя ще бъде в края на месец юли или юни беше? Юли. В края на месец юли, а в края на месец август е фестивала. Да, фестивала. Добре, как върви подготовката в София с вашите младежи? Готвите ли се? Мога да кажа, че бавно славно. Има младежи, които решиха, че ще дойдат, другите се колебаят. Обаче мисля, че ще имаме автобус от нашите капуцински енори, Бургас, Белозем, София и също младежи от Раковски Секирово. Добре. Казахте на междинната среща, че също така, който желая, може да дойде седмица преди срещата, за да опознае Полша. Защо? Понеже аз имам такъв опит, че ако има възможност да познаваме по-дълго и повече другата чужбина, а по-особено хора, които там живеят, това е голяма полза за всички, и за домакини, и за гости, по-особено за нас, българи, младежи от България. Организирайки обаче тази среща тук в енорията в Белозем, малко преди Коледа, в адвентното време, подготвят ли се така младежите
духовно, по-добре, за да посрещнат Рождество, според вас? Так, така. Първо начало, аз още не казах, обаче аз много ми хареса дума пространство. Виждам, че младежи искат да бъдат заедно, понеже сега имаме 21. Това означава, че има желание да бъдат заедно и от София, и от Бургас, и от Пловдив, и от Плевен. Това ние даваме място, предлагаме време и те дохождат. И разбира се, че понеже Рождество Христово е близо, също младежи имат възможност да се спрят, да се подготвят по духовен начин и също, или преде всичко, чрез изповед. Надявам се, че всички ще се изповядват, ако не, то ще се изповядат своите енори. Добре. А също така видяхме, че в един от следващите дни ще има конференция. Тя на каква тема ще бъде? Конференция ще бъде утре, понеже един от застъпници на адвента, това е Свети Йоан Крестител, той показвал Исуса и също канил хора, народа да вярва. И нашите теми ще бъдат свързани с вярата и предизвикателства, свързани с вяра. И също това, че от 8 декември преживяваме година на милосърдието. И по такъв начин мисля, че младежи ще имат възможност да се споделят и да слушат и също изразяват какво имат в душата. Не само духовно, але мисля също и своите проблеми, болки и май желания. И споделяне също, да. Понеже често пъти в празничната еуфория забравяме какъв е смисъла на този празник, тази среща помага ли също така на младежите, на хората, които присъстват тук, да си припомнят какъв всъщност е празника Рождество? Хората го свързват с подаръци, с трапези, излизане, празнуване, но често пъти в тази еуфория се забравя истинския смисъл. Това подготвя ли младежите за истинския смисъл тази среща? Но надявам се, че да, защото и сега вече слушаме White Christmas или другите песни. Обаче ако не се подготвим духовно, мисля, че този празник, тържествено Рождество Христово няма да има вкус. И нашата идея, нашата помисъл е свързан с това предложение, духовно предложение, духовна подготовка. Добре. Добре, благодаря ви, отче. До нови срещи. Надявам се, че скоро отново ще бъдем заедно по повод среща, която евентуално ще организирате. Благодаря. Благодаря и до скоро и до довиждане пак някъде. Пак някъде. Ще видим кога. Може би в Полша. Може и в Полша. Може би в Полша. Всички, може би всички вече сте участвали в
този фестивал. Младежки фестивал, който всяка година с Божията помощ, Божията благодат и нашия труд се осъществява. И вие тук днес до голяма степен сте плод на това изключително Божие действие, което се случва тук в Белозем по време на този фестивал. И Бог не дава тази специална вечер. Ако се радвам също, че тази среща започва с това таинство, с таинството изповед, което ни прави чести. Бог по особен начин, с една особена благодат, със своето действие избелва нашите грехове, премахва ги и всичките и не позволява да станем на ново, оживява нашата връзка с Него, подсилва нашата вяра, надежда, по особен начин нашата любов. В Неговото милосърдие тези две личности, Бог и човек, стават едно. Човек, който отдава своята слабост, който отдава греха, отдава злото и прави място на дарителя на живота на Бога. Затова е толкова важно това тайнство, което обединява човека с Бог, но също обединява човека и с църквата, обединява човека с общността, също и с другия човек. И затова е това толкова радостно, когато такива хора, като вас, младежи, приемат това тайнство и го приемат с вяра, тук събрани, за да свидетелствате за единството на човека с Бог и за единството на общността, на църквата. Сега след малко, когато желаещите от вас, които се чувстват грешни и че са извършили грях, решат да го дадат на Бог в изповедалнията, то е хубаво да знаем някои неща, когато ние отиваме да се изповядваме. Първото нещо, което трябва да знаем, това, че няма от какво да се страхуваме. Бог много добре знае какви ги е свършил, какви ги е сътворил всеки един от нас. Ние не можем да се скрием от Него. Той не познава. Той не познава. И това, което е също важно, че на едно место в Евангелието Исус казва на своите ученици, че вие сте мои приятели и че аз съм искрен с вас и че аз ви обичам и желая да бъдете мои приятели и това приятелство да продължава, то да не се спира, да продължава да дава плодовете. Срещата на човека с Бог в таинството изповед, това е среща с един приятел. Пристъпваме към изповедта да кажем на Бог за своите трудности. Всички от вас имат приятели, имат близки. И когато се срещате с близката личност, то може да му кажете всичко.
особено това, което на никого не искате да кажете. То на приятеля може да го кажете. И това е този приятел, който винаги изслушва и който винаги прощава, помага, готов да се притече на помощ. Това се случва в Таинството Изповед. И още едно важно нещо, че когато разговаряме с нашия приятел, с Бог, е хубаво да разговаряме искрено, искрено с Него, за да може Той по най-пълен начин да навлезе. Защото когато го лъжем, Той ще се отдръпне от нас. Ще се отдръпне от нашето сърце. И ще пеем старата песен. Как беше? На нов глас, нали? И още по-силно, може би. Нали? За да заглушим злото, което е в нас. Обаче то по този начин няма да изчезне. Затова хубаво е винаги преди една изповед, преди да участваме в едно такова таинство, най-напред да осъзнаем целият този грях, цялото това зло. То може би няма да е толкова голямо, колкото ни се струва. Въпросът е да застанем искрено спрямо самите себе си и да премахнем само това, което е идеално в нас и да погледнем на това, което по един или друг начин ми пречи. Пречи ми да бъда щастлив. Това е злото. Това е грехът. Това е грехът. И добре е да осъзная всеки един грях, който съм извършил от последната си изповед насам. Да, учението на църквата казва, че трябва да изповядваме само тежките грехове. А вярно е. Но също трябва да погледнем и на тези леките грехове или на тези грехове, които не се струват, че са леки. Защото може би точно те пречат за истинската връзка с Бог. И когато аз съм открил всичко това, което е непристойно, всичко това, което е зло, тези лоши постъпки, които съм извършил спрямо мен самия, спрямо Бог, спрямо другия човек, целият този раздор, който се намира в моето сърце, то трябва да съжаля за него. И то е важно. Защото не може да отиде човек да се изповяда без да съжалява. Благословим Отче, добре да се изповядам. Скарах се с моята приятелка, скарах се с мама и татко. Те бяха виновни. И аз не съжалявам за това. Аз бях прав да ги обидя, да ги напсувам, да ги излъжа, да говоря лошо зад гърба им. Аз съм правия. Това е тази твърдост на сърцето, в която няма никакво съжаление за това, което съм сторил. Няма никакво съжаление. А когато няма съжаление, на то за какво да се изповядваме? То няма смисъл тогава. Това е от изключително важно значение. Е да съжаля, да събудя в моето сърце, дълбоко съжаление за това, което доброволно
и съзнателно съм направил, а то противоречи на Бога и на Божия закон. И третата стъпка преди тази, преди самата изповед, коя е тя? Кой може да каже? Коя е третата стъпка? Когато съм открил греха и съжалявам за него, то какво трябва да направя? Да се разкаям. А в какво се явява това? Да реша твърдо това да не се повтаря. Вас едно време в детската градина казваха ли ви, когато се скарате с някой другарче, извинявай, другарче, повече няма да правя така. Имало ли го е това при вас, когато сте се скарали с някое дете, някой ваш връзник в детската градина? Учителките често тогава, госпожите, другарките, казваха, отиди да му кажеш, извинявай, другарче, повече няма да се повтори това. И виждате, че после то пак се повтаря. Защото някой отива на сила да казва, извинявай, другарче, повече няма да правя така и след 5 минути. То отново идва. Защо? И това е този знак, че твърдото решение да не греша повече, то също трябва да бъде искрено. Също трябва да бъде искрено. Това е важно. Човешката слабост, или както при едно дете, всички ние сме Божии чада, се направи така, че човек ще сгреши отново. Обаче това, когато е казано искрено на Бога, аз не искам този грях да се повтаря, аз искам да се поправя, аз искам да го махна. И моля те, Боже, ти да ми помогнеш в това. Тук то е придружено с молитва, с действието на Светия Дух, който не ударява с своите дарове и не помага, помага ни в това. И четвъртата крачка, коя е тя? Коя е тя? Да кажем наочно всички тежки и леки грехове, които доброволно и съзнателно сме извършили от последната си изповед насам. Това е това четвърто важно нещо. Защото ако почнем да скриваме всичките първи три мъки, през които минахме, нямат никакъв смисъл. Те не са валидни. Толкова се потих да стоя на колена, толкова се молих, толкова сили вложих и накрая нищо да не направя с цялата тази работа. Цялата тази работа, която съм направил преди това. И затова е добре, когато, както казах в началото, да не се страхуваме, отиваме при нашия приятел и му казвам всичко, което съм осъзнал, съжалявам за него и съм решил да го поправя. Това е диалога с Бога. Друг диалог няма. Той се прекъсва. И Бог в своето милосърдие ще каже, щом съжаляваш, щом виждаш всичко това в твоя живот и наистина то пречи, аз те го опрощавам. И не остава никаква следа от него. Бог го прощава в това тайство.
Представете си какво е това. Виждате някой път, когато имате проблем с някого, някой ваш приятел, с вашите родители, колко трудно е да простиш. Колко трудно е също да с любов да погледнеш и без да искаш нищо от него, без да поставяш никакви условия да простиш. Колко трудно е това. А Бог го прави с лекота. И Той може да си го позволи. Защото е Бог. И петото, което е завършва целия този процес на това тайнство, това е да удовлетворим за нашите грехове. Човек е получил от Бога много дарове. Получава този най-голям дар, опрощаване на греховете, което се сравнява с живота, със светостта, след всяко едно опрощаване на греховете, човек се изравнява със светците, защото той тогава е чист, неопетнен, без никакво петно в себе си. Но това носи, какво носи? Отговорност. Отговорност. И каква е тази отговорност? Да удовлетворя за това, което съм направил. Защото грехът бива простен. Обаче това, което е останало след греха в мен, това е последствието на греха. Например, ако съм напсувал някого, той си остава напсуван. На мен това ми е простено, обаче той е напсуван. И мога да чуя от очето той да ми каже: отиди и му се извини. Удовлетвори за този грях. Направи добро, за да се замаже последствието, което остава. И тук вече е наше действие. И тук се изпълва цялото тайнство. Или, например, ако съм си отсякал ръката, Бог ще ме прости този грях. Обаче ръката няма да ми се възстанови. Обаче за удовлетворение на греховете, да поема тази отговорност, за да може тази липса, която е вътре в мен, и в моето тяло, нали, да бъде поправена. Ако съм откраднал на някого портмонето, ясно, че има последствие. И когато получавам тази прошка, то трябва да има удовлетворение за това. И точно тогава всичко, целият този благодатен процес се затваря. Целият този благодатен процес се затваря и човек върви напред. На всичкото отгоре щастлив. Да. На някои не им се вярва това, че изповедта това е какво ли не. Там е конкретното Божие действие, където Бог прощава греха. Осъзнайте го това. Бог прощава греха. Там не отиваме ние, е така да си поговорим,
или мама ми е дръпнала за ухото и ме е засилила в изповедалнята. Нали? Аз отивам там да получа прошка и да поправя това, което съм направил. Да бъда истинско Божие чедо, истински християнин. Затова сега след малко смело няма да се страхувате това. Помислете се добре за всички ваши грехове, кои са те. Съжалете за тях. Решете да се поправите. Бог прави чудеса. Дайте му ги. Каквото той ви каже, направете. Той е този, може би единствено той е, който никога няма да ви подведе, да ви излъже. Защото той навлиза в вашето сърце, а той е самата истина. А дали вие я желаете? Тук отново търпеливостта на Бог е огромна. То от вас зависи. От вас зависи. Повече няма какво да кажа. Молете се сега един за друг. Докато продължава това тайнство. Молете се също, като пеете с брат Пшемек. Той е приготвил репертуар. Пейте силно, за да не се чуват греховете от изповедалнята. Също това е важно. Нещо, което забравих да кажа, че изповедта остава тайна. Остава тайна. Не излиза. Не излиза на другаде. Дали това е между мен и Бог. Очето е само проводник на Божието милосърдие, на Божията благодат. Затова бейте силно, някой друг да не чуе отстрани. Толкова слава на Отца и Сина и Святия Дух, както беше в началото, сега и сега, по веки веков. Let me go, let's see how she is.
Отче